texte moi tout cochon si. Et elle vient de que non je vous tiens. Hey, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Je vous tiens que. Как se casse ti? Hein? Cascata je vous tiens que. Cascage je vous tiens che. Манастирът в Терифели. Колко красиво тук. Така се казваш това. Това манастир, вече му забравям името. Адере. Има малко сняг горе. Много красиво. Втори май. Коя година? 2010 година. Тук са строежите. Я да видим как се казваш. Къде е билета? Тук ще слезем да видим манастирчето. Собствеността на манастирчето. Всичко тук наоколо. Тифорея. Тифорея се казва манастирчето. Тифорея. Много красиво. Ето го тук. Малко срещу слънцето ще им. Така, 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 така. Я да видим саме. Я да се снима и аз. Да се снима. Така. Така, така, така. Така. Това ще се погледна. Красивичко е. Стоп, ще продължим после.